Здравейте, аз съм Роберт Иванов. Днес ще продължим което създадохме с къщата. Вече имам два клипа, ще качвам третия, един е 2 минути, не знам защо толкова късно се направи сигурно от лиценза, който имам вече, направи си го, но още не съм си го платил, няма да ми спрат канала спокойно, но трябва да си го плащам. Аз захар не мога ли да ям? Може би мога, но не знам. Чакай да си я направя. И направихме си покрива, както знаете. Ще си направя малко захар. Малко, защото не знам дали си яде. Яде ли? Не цям се яде. За какво ще ям? Не знам аз. Какво ще ям, но... О, вълна. 2 вълни. Леле, супер ще ми даде. Тук му там ми подава ти храна. Ей, тук може че не съм си направя легло. Зомбар. Ей, кокошки ми, супер е. Сега се наем като си ги спека първи. Къде ще бега сега? Бирам храна, вълна на юпес. Имам си залегло. Юпи дупи. Където ние се продължаваме оцеляването. Събрахме храна за този епизод. Даваме кокошко. Възстановили се дървото, още не. И не може да се възстанови прасок. Още малко събирам. То да ме помисли за бието, ама ще го бия. Но още не съм умрял за първи епизод. За третия епизод. Дано да не умирам в третия епизод, защото стана с толкова време. И не съм близко спал. Къде се влизам вкъщи? Не имам какво да правя отвънка. Не мога да ме хванат, защото са си направи на миничка. Така се справя на стъмка. Една печка. Не я оставям. Почвам си пъка паржолките. Слагам колко съм мъркол. Нали той бавно се хабил си пъка там ядно. Защото нямам нищо. Мани. И колко имам толкова. Ще направя такъв чест. Така се държи само храната и печена. Аз ходя малко за дърво, ще сложа само там ролите. Дори кола на празно, че ще ме яд после. Тук няма да наблизо някъде дървото. Ето пък гавно. Мъчо. Така камерен път. Не съм тук, не направя. Не искам да го ям така. Мани! Почвам да ям веднагичев. Леле, ще умър, казвам. Глад, човек. Почвам да ям веднагичев. Наяждам се, че ще стане лошо. Готово. Поне не съм гладен вече. Събирам храната в честа. Че ще припукнем от глад направо. И едно не ми стига да легло да му мамичката. Ще рекоширам отвънка за малко. За да събера малко дърво от дървото. Леле, не стига. Копая дървенце. И оправям. Дано ми се паднат сидове. Няма да ги чука са листата. Не е времето. Супер, събрах се дърво. Сега се прибирам пак.
така, печката, готово. Сега ще така тук. Ура, като виждате си направих оцеляване. Това сега си оправя там. Дървото няма си го хъба за глупости. Само за нужни неща. Не за честове. Сега в честа само храна ще слагам. Че ми е нужно. Аз ще събирам храна. По-точно ще слагам, ще събирам. Къде ще му бият. Другото... и захарта си слагам. Захарта си сложа там. Така мисля. И перата. Махам такова. Да. Така. Как вали отляко. Отвънка яко. Колко айде го толкова качим с единия клип вече, който с колата и после се почва така, че за дърво. Че ми е перфектно нужно това дърво. И там има хубаво дърво. Хубаво да го бера и се върна. Аз се запомня пътя до къща. Аз се върнах от една гора 380 мили. Видях. 380 мили минаха. И се върнах па... Сега тук няма се върна. Толкова лесен път, по-бърз, по-лесен. Нема се хъба дървото за глупости, че тук нямам близко джунгла, къде се обирам. Това дърво много гадно, че много има. Ама и от него ще се събера. Защото друг избор няма да имам. Нищо, че е такова гадно, не е гадно, така е. Така хора се върна. Обе. Още тъпо дърво. Събрах си. Ако съм не се объркам. Ще събера малко и от това дърво. Сега там съм се видя голямото дърво. Мала каштурка. Съм си направил. Тук какво има още не е горял? За дървото. Какво е? Семията за какво дървото, какво ще е? Сега тук ще това стойка. Един тук ще сложа. Един тук. Един тук. Мъгни. Един тук. Мам, нали знаеш, че снимам клип? Така хора се върнем след малко. Така хора върнахме се. Сега мисля да се оправя вече пода. Тук. И това ще направя. Това съобщение от тези клипове направо е. Нали искам да наваксвам с клиповете и така. Се оправя пода тук. Вече имам коментар да продължавам след така с клиповете с всичките. И ще продължа за радост за вас. От моя съученик, защото той ме гледа. Че иска да продължа. Ей, супер, направих си и пода. Няма повече да правя. Така да отнеса. Тук мисля се взема някъде. Това са си супер. Сега се дай тук. Ще ми поразни.
Ето си се чупа от дървото. Просто се качим на някакъв. Чупа от листата. Чупа листата са ми само за това да не се паднат по-големи дървета, защото това ще ми е рая. Няма кой да се знаете, хора. Така, хора, върнахме се. Направихме се къщата. Тук ми е храната, сега ще трябва да се мъча да направя това. Листата се събира, да го събери цялото. Да събера баля. Айде още много се видя. Като знаете, са пред вас. И сега пораснат, имам ли кости? О, всъщност съм се бил, как ще имам кости. Ще направя малко такива. Това ще се бия с напак за меч. Ще ходя малко да потърся зомбата. Като ми мръзна, трябва да ми кости. Този. Качвам се. Много хубава каштурка си направих. Както виждате, каштурката ми е много хубава. На вас ако ви хареса, кажете в коментарите, защото не много ми харесва. Аз съм много за храна първо. Че аз мога да се телепортна, ако искам, но няма да правя, защото съм с хубава храна. Супер, убиха. Там, още на тъпа гора. Да, си тъпа, добре, не знам, че пълите. Не искам да влизам по-добре. Не искам си жертвам живота с всичко. То няма храна тук. То по-особено. Такова. Никога няма да има измъжда. Ох. Зомбите тук. Без тъпото. Аз от цяло ми мразна. Тук при мен долу има колко искаш. Всеки си живее в отделна къща. Тук нямаме дружки. Аз не се пак няма с къде да играя. Сам си играя. Играя с съвсем други хора, които не ги познавам. Това е сервер на телефон, да го направили на пълна едно как. Ние мъчене. Супер кожа. Пахна. Кожа не си направя, кожа. От кожа и вълната събирам се, не тая. Тук на место трябва да се тъли. Си играш от дървото и без това се вижда. Ако бе, скочите удара, бум. Така хора се върна си. И така хора, върнахме се, мисля да спирам клипа. Ще отида малко в пустинята преди да спра клипа. Да пробвам само телепорт, дали ще ми поработи. 40. Да, значи трябва да съм това е истина. Някой дърво не порасна ли, бе? Ще ми омразна с тия скапани дървета. О, зомбите, супер, къде става? Къде сте, бе? Гледай, нема. Ще си направя нещо от кожа, защото... О, къде сте? Сега ще ми излезнете вие. Цяло ще ви тяхна скелетите. Вона не моля си от кожа не моля си направя нещо. Още на... Си имам 3 кожа, тя 4 и започвам си пържа храната. Си пържам. И това мисля да от този клип. Чао!